Здравейте, дами, и добре дошли в новото видео. Днес ще ви покажа генерални съвети, които, ако знаете, ще ви бъдат супер полезни при голяма част от упражненията, които изпълнявате по време на тренировка. Преди да започна с самата демонстрация, подготвил съм си цял списък, понеже не са малко. Просто ще ви ги покажа и набързо, така че няма да става супер сложно, не се притеснявайте. Но искам да ви попитам, изгледайте видеото и след това отговорете на следния въпрос, дали използвате някои от тези съвети и дали сте научили някой нов за вас. Така че ще ми е интересно да споделите. А сега да преминем към самите съвети. Ще започна с тялото отдолу нагоре, т.е. започваме първо с ходилата. Първият съвет е активно и пасивно стъпало. Ще видите на екраните си по-отблизо как изглежда. Сега тук ще ви го демонстрирам, въпреки че вероятно няма да се вижда достатъчно добре. Но има разлика от просто да стоим пасивно на пода и активно да се опитваме да го хванем с ходилата си, така да се каже. По този начин, когато активно стискаме с пръсти към пода, ние сме много по-стабилни. И оттам нататък всичко нагоре ще бъде доста по-стабилно. Самото движение на коляното, на таза, всичко ще бъде много по-стабилно. Това ще ни помогне при упражнения за долната част на тялото, но също така и при упражнения за горната част на тялото. Например, при раменни преси с дъмбели, да сте максимално стабилни, трябва и ходилата да са здраво на пода. Съвет номер 2 са пети на пода. Това бих казал, че също е доста често срещана грешка, която може да се оправи, ако просто знаете, че това е изключително важно. Например, ако правите някое упражнение тип клек, даже тук до мен има един дъмбел, ще ви демонстрирам набързо, да кажем, гоблет склад. Ако държите, само да не ударя микрофона, ако държите по този начин и искате да клекнете, но направите ето така, може би се вижда, петите ми се отлепят от пода, цялата тежест идва напред и бих могъл да падна или да залитна напред. Така че това е доста важен съвет. Петите трябва да са здраво на пода. По този начин петата на ходилото плюс още две точки в основата на ходилото образуват така наречения tripod foot и сте максимално стабилни. След това преминаваме към колената. Съветът е колена в посока пръстите на краката. Това бих казал, че е доста важен съвет отново при упражнения тип клек. Както може да видим в момента, ходилата ми сочат по-скоро на 11 и на 1 часа. Следователно, искам колената ми да сочат в тази посока също, когато клякам. Често се случва, ако дамите заемат тази позиция, ходилата им сочат малко встрани, но колената да сочат напред. Реално тук нарушавам първите съвети. Ходилото ми не е активно на пода, колената влизат навътре и ако продължавам да клякам, петите също ще се отлепят от пода. Така че доста грешки последват, ако нямам стабилно ходило и ако колената ми не съответстват с посоката на пръстите на краката. Така че колена навътре, ако клякате по този начин, не е добре за вашите колене, за стабилност, за сила, за всичко. Затова решението би било от тук да бутнете колената встрани, по този начин коляното ми е точно в посока пръстите на краката, от двете страни, клякам си максимално, колкото ми е комфортно на мен, гръбнака е изправен. И това е доста важно. Това би могло да ви помогне при упражнения лек преса, при беге клекове, клекове, общо взето всичко за долната част. Това е генерален съвет, прилагайте го навсякъде. След това, пак съвет за колената, отключени и заключени колене. Какво точно имам предвид? При упражнението румънска тяга искаме колената да бъдат отключени. В момента колената са ми, така да се каже, заключени, изпънати са ми краката, бедрата са стегнати. И когато започвам румънската тяга, бих направил ето така. Това леко отключване. И от тук вече дупето отива назад, тежестта или в случая ръцете ми се плъзгат по ходилото до удобна за мен позиция и се изправям. По този начин това бих нарекал отключени колена. А иначе много хора биха го направили ето така. Което не бих казал, че е грешно. По този начин малко повече ще акцентираме на задните бедра. Въпросът е, когато желаем да се прави румънска тяга, да не се изпънати така краката. Не за всеки ще е удобно. Продължаваме с съвети за позицията на таза. Преден наклон и заден наклон на таза. Това е доста важно, защото ако не сме запознати, че е важно какво се случва в областта на таза ни по време на различните упражнения, то може да положим излишно напрежение върху гръбнака ни,
или случая върху кръста. Така че преден наклон в таза, ще го покажа отстрани. Си поставям в момента ръцете така на хълбочните кости. В момента бих казал, че това е по-скоро неутрална позиция. От тук преден наклон е когато дам дупето назад и се извия от кръста. Вече по-скоро пръстите ми не сочат напред, а сочат надолу. Таза ми се е завъртял по този начин напред. Заден наклон на таза е обратното. Завъртаме го назад. В тази ситуация гръбнака тук е в флексия, се стяга. В тази е в екстензия и по-скоро се разтяга. Когато изпълняваме упражнения, румънска тяга, клекове, раменни преси, всичко общо взето, може да видите и видеото по темата за болките в кръста. Тук горе ще го оставя да изгледате тези три упражнения. Общо взето е важно да държим тези мускули тук стабилни и неподвижни. Така че тази позиция е доста важна. Сега ще ви покажа крешка, която се случва при лицеви опори, при планк. Например, при лицевите опори, ще ги покажа от колене, за да мога да говоря. Дамите, ето така, например, се извиват от кръста и да кажем се спускат по този начин. Или когато са долу, се вдигат така. Така че тази извивка в кръста не трябва да има. По-скоро от тук позицията е ето това. Така не трябва. Това е позицията. И вече от тук спускате и вдигате. При планка е същото. При планк, когато застанат повечето дами, правят ето така, например. С извивка в кръста, дупето е нагоре и решението тук е заден наклон на таза, стягате дупето, стягате корема, брадичката е прибрана и така се чувствам доста по-стабилен. При румънска тяга също. Има един друг съвет, че искаме таза да е под гръдния ни кош. Когато го знаем това, отново ние няма да започнем румънската тяга ето така и дупето ми да е тук, гръдния ми кош да е тук и да има това разминаване, това извиване в кръста, което може да доведе до неравномерно разпределение върху гръбнака ни. Когато го знаем, още от тук стягам дупето, таза ми е под гръдния кош, стягам корема и вече ги давам по този начин назад. Не съм така извит, а докато са стегнати и неподвижни, движа цялото тяло от таза назад. Да видим следващия съвет. Разликата между дупен назад и просто максимално спускане надолу. Това е интересно, защото когато вече дамите са запознати с тези съвети, се наблюдава една друга грешка, че не се фокусират при конкретно румънската тяга или при клек или при други упражнения, които искат да акцентират на седалищните мускули върху самото сгъване на таза, а се фокусират върху да спусна максимално надолу. И така става, че дупето може да не отива много назад, защото ако отива назад, разтягаме мускулите, после те трябва да работят здраво, за да ни върнат до тази позиция. Супер, ако искаме да натоварим седалищните мускули. Обаче грешката, която може да се получи, е без много движение, да кажем до тук отиват мускулите и после просто спускаме максимално надолу. Защото си мислим, че ако спуснем по-надолу, ще натоварим по-добре мускулите, което изобщо не е така, защото това екстра движение идва в случая от кръста или от други мускули, може да дойде. Затова фокусирайте се, когато правите упражнението румънска тяга или ако правите някой обратен напад, то тук максимално да се сгъвате в таза, тупето да отива назад, за да може тези мускули да работят максимално. Последен съвет за таза, а именно ходилата ни да бъдат на широчината на таза. Това бих казал, че е доста генерален съвет. В повечето ситуации ще ви свърши добра работа, понеже ставите се една под друга. Тазобедрената става е над коляната, коляната е надглезена. По този начин сме прави, стабилни, може да правим румънска тяга в тази позиция, може да избутваме за рамо и така нататък. Разбира се, имайте предвид, всички сме различни, може малко по-широко да ви е по-удобно, но малко по-тясно, вероятно, няма да ви е толкова удобно. Просто това е генерален съвет. Ако започвате да правите някое ново упражнение, стартирайте от широчината на таза разкрач и оттам нататък нагласете спрямо вашата структура. Преминаваме към
гръбнака или по-скоро горната част на тялото. Първият съвет, който ще ви е полезен при буквално всички упражнения, е да поддържате гръбнака в неутрална позиция. Както споделих по-рано в това видео, имаме друго видео по темата, как да изпълнявате 3 упражнения всеки ден, за да нямате болки в кръста, така че го изгледайте. Преди малко ви демонстрирах и предния и задния наклон на таза, какво влияние оказват върху позицията на гръбнака. Така че, за да държите неутрален гръбнак, е важно брадичката да е прибрана, като това е съвет, който също ще го кажа малко след малко. И таза да бъде неутрален. Нито напред, нито назад, максимално стегнати в средната част на тялото. И по този начин, нали, може да клякаме, да правим румънска тяга, да избутваме над глава. Просто това е генерален съвет, чрез който искаме брадичката да е прибрана, корема да е стегнат и гръбнака да е в неутрална позиция. По този начин самото разпределение от тренировките ще се разпределя равномерно и няма да имате излишно движение по гръбнака. Ставя една по друга е следващия съвет, като, както споделих, в позицията на долната част на тялото е важна. Сега ще ви покажа, ако изпълнявате, да кажем, рамен напрес с дъмбел едноставно, по-скоро ставя една по друга, тук имаме предвид китката да е над лакътя. Нали? Не го изпълняваме така, не го изпълняваме и така по някакъв начин, или когато е отпред така. Искаме, ако китката ми е тук, лакътя да е под нея. Ето това. Така ще ви е много по-удобно, много по-стабилни ще сте и ще може да изпълните упражнението доста по-правилно. За някои от вас може да ви се струва, че това са много основни съвети. Те са основни, но наистина доста голяма част от начинаещите дами ги допускат, което е напълно нормално, понеже сега стартират. Така че ето това, например, тая грешка съм я виждал супер често. Така буквално аз не мога да стоя цял ден. Буквално дъмбел иска да ми извия ръката навътре. Но от тук, ако бутна лакътя под китката, под тежестта, така мога да стоя и да говоря цялото видео. Така че този съвет е също доста добър при упражнения за долната част на тялото, за горната част на тялото. Имайте предвид, ставите да са в една линия. Ако се видите отстрани, да може тези линии да се видят доста ясно. Така, преминаваме към движението на лопатките. Ретракция, депресия, протракция. Какво означават тези термини? Ще се обърна с гръб, за да се вижда. Ретракция е събирането на лопатките, депресия е даването им надолу, протракция е когато им позволява да се плъзнат по гръбнака и дам ръцете напред. Общо взето имайте го предвид това. При някои упражнения искаме лопатките по-скоро да са статични, но при голяма част от упражненията пък бихме искали да им позволим да се движат натурално. Така че това го имайте предвид и няма да издребнявам за лопатките допълнително. По-скоро ще го покажа и отстрани, да имате предвид какво точно се случва. Лопатките, ето, събирам ги, това е ретракция, отстрани, депресия, ги натискам надолу и протракция, давам раменете напред, лопатките се плъзгат по гръдния ми кош. Като, например, с това плъзгане на лопатките по гръдния кош е добре да го правим при лицеви опори, да кажем. Сега, следващия съвет е с лактите. Лакти страни и лакти назад. Това, бих казал, е доста добър съвет при дърпащи упражнения. Точно тук, например, бихме искали да позволим лопатките да си свършат своето, т.е. да не им оказваме такова голямо влияние. Под лакти страни, да кажем, имам предвид ето това, т.е. не точно на 90 градуса, за някои от вас на 90 градуса ще ви е удобно, но някъде е това е между 70 и 90 градуса. Лактите са страни, докато стигнат нивото на тялото. И от тук вече си мисля лакти назад и тук вече има тази ретракция с това събиране на лопатките. Това при голяма част от упражненията за гръб, които изпълнявате, за горната част на гърба е супер съвет. Друго нещо след това са лакти към таза, тук към тези хълбочни кости. Ако правим, да кажем, някакво придърпване, искаме да мислим как лакътя го придърпваме към таза. Не назад, защото когато отиде назад ще натоварим задно рамо и други мускули. Когато искаме да натоварим широкия гръбен мускул, мислим как лактите идват към таза ни. Това също е доста добър съвет, който би могъл да ви помогне при упражненията за гръб. Последен съвет
за горната част на тялото, рамена далеч от ушите. Това е съвет, който доста често пиша на дамите, с които работим и го наблюдавам най-вече при дърпащи упражнения, но и при бутащи. Например, когато жената прави някакво гребане за мускулите на гърба, може да се получи и нещо така. По този начин жената вдига рамената към ушите и придърпва. Така тези мускули, които всъщност искаме да натоварим със самото дърпане, няма да бъдат толкова натоварени, а понеже рамената отиват нагоре, цялото натоварване или голяма част от натоварването ще бъде върху горния трапец. А дамите обикновено не искат да имат горен трапец, не всички, но голяма част от тях не искат. Така че рамена далеч от ушите, ако го знаете, просто ще направите ето това. Няма да позволявате, като придърпвате ръцете и раменете да идват така нагоре, а по-скоро ще придърпвате по този начин. Същото е при лисавите опори, ще ги покажа тук съвсем набързо, не че е оптимално, но когато някои дами спускат, позволяват също да правят ето така, рамената да отиват към ушите и от тук, ако си мислят просто рамена далеч от ушите, проблема се решава моментално. Последен съвет е прибрана брадичка. Аз се споменах, реално не искаме при никое упражнение да вдигаме ето така. Искаме брадичката да е прибрана при румънска тяга, при клекове, при раменни преси, при лицеви опори, при планкове, при всичко. Прибрана брадичка, по този начин се подсигуряваме, че тази част тук на гръбнака е стабилна и неподвижна и по този начин предотвратяваме евентуално движение по останалата част от гръбнака. Така напрежението отново ще се разпределя равномерно и няма да се натоварвате по неблагоприятен начин. Това бяха голяма част от основните съвети, които вярвам, че ако сте запознати с тях и ги прилагате, то ще може да тренирате много по-пълноценно, качествено и безопасно. Според мен наистина е изключително важно, понеже това оказва голямо влияние на вашата техника. Знам, че може да ви се струват като доста неща, но за напред, когато ги научите и ги прилагате, няма да е точно така. А плюсовете са безброй. Това беше всичко от мен и ви оставям с две други видеа от нашия YouTube канал.